Според теб има ли отбор в България, който има шанс да се противопостави на Лудогорец този сезон или може би следващия? Не смятам, че има отбор, който е на нивото на Лудогорец или дори ги доближава така. Към момента Лудогорец е най-силният отбор в България, като футболисти, като организация и структурно. И смятам, че и тази година поредна ще бъдат шампиони. Разбира се, аз също се надявам това да се случи, тъй като все пак съм бил 2 години там. Какво трябва да се случи, за да успее някой да детронира Лудогорец от върха? Ами аз смятам, че това, което са започнали в ЦСКА, е положително за клуба и за техните привърженици. Трябва първо да си поделиш къщичката, да си опиташ да си оправиш първо инфраструктурно, тръгни се да правят стадион, базата си обновяват, така се прави. Инвестират и в треньори, в футболисти, в специалисти, предполагам от всякакъв вид, така че е хубаво да бъде по този начин. И ако така продължават, съм сигурен, че съвсем скоро ЦСКА ще бъде конкурент на Лудогорец някои от близките години, разбира се. Това ли е основната причина, поради която Лудогорец се представя не до там убедително в Европа в сравнение на периода, в който и ти играеш там? Не мисля, че е основната причина, но една от причините. Това е съвкупност, както винаги, от много неща. Какви са техните проблеми, защо така не успяват да бъдат по-убедителни в Европа, вече могат да го отговорят само от техния щаб. Може би хората, които работят там. Аз не съм там и не е коректно сега отстрани да дам оценките, тъй като не съм в кухнята. Предстои много важен мач за отбора с Лацио. Какви са очакванията ти за него? Надявам се да видя един смел Лудогорец, един Лудогорец, който иска да играе футбол, който не се плаши, който да опитва да притежава повече време топката и да спечели мача. Аз смятам, че ако Лудогорец излежда по един смел начин, няма да загуби гостуването в Рим. Ти игра срещу Лацио. Един феноменален успех. Изключителен за български отбор въобще. Какви са спомените ти? Какви емоции ти носи да си спомнеш, да се връщаш назад във времето? Това е един от мачовете, които така си го спомня може би най-добре, тъй като страхотна победа на 16 финал за Лига Европа, побеждаваш Лацио в Рим, много силен Лацио, страхотен гол на Безяк. Аз този мач пропуснах дуспа, получих червен картон, със сигурност не би от най-положителните мачове. Но пък след този мач получих подкрепа така наистина от всичките хора в клуба, които бяха. Въпреки че много лесно някой може да му посочи с пръст и така виновник, грешник, но не го направиха и може би това беше една от причините така и след това да продължа с добрите игри и с толкова години да остана там, защото аз получих, усетих подкрепата от клуба и след това беше вече много лесно да дам това на клуба, който той заслужава. Така че мача срещу Лацио е един, въпреки нещата, които се случиха за мен, лично един положителен спомен. Така, доста българи имаха в този матч, спомням си. Беше страхотно. Това е първи европоход на Лудогорец, така по-голям при господин Стойчо Стоев. Играхме много силен футбол и напълно заслужено победихме Лацио в Рим. Казваш, играха много българи тогава. В момента виждаме, че най-добрите футболисти български, които са основата на националния отбор дори, които вкарват гол след гол, като Чочев, например, или Тодор Неделев, те отиват в Лудогорец и са твърди резерви. Сега не мога да коментирам, тъй като, пак казвам, не съм в кухнята на клуба. Лично на мен ми се иска да има повече български футболисти. Не случайно споменах за петимата българи, които бяхме на Олимпико. Когато играхме Шампионска лига, също имаше достатъчно българи. Не беше един или двама. Когато победихме Партизан в Белград, ако не се лъжа, 7 българи започнаха титуляри в решителен матч, който играхме в евротурнирите. Така че много ми се иска малко повече българи да бъдат в титулярния състав на Лудогорец, а и на повечето български клубове водещи, тъй като те все пак са родени, израснали тук и много по-добре оценяват клубовете, в които са. Познавам материята, бил съм футболист, знам как разсъждават футболистите. Така че това е едно от нещата, които малко ми липсва, ако трябва да съм честен, във водещите български клубове и силно се надявам с времето това да се промени. А какво се случи според теб, за да се стигне до този момент? По-слаби ли са станали българските футболисти? Един от факторите е, че може би не нямаме такива футболисти за това ниво, да кажем. Други, че може би не получават този шанс, който получават някои от чужденците, тъй като когато дойде чужденец в някой от български отбор, без значение кой е той, получава време за адаптация. И когато не успее 2-3 месеца да влезе така, както така, в ритъм, ние се успокояваме с това, да му дадем време. По същия начин трябва да дадем шанс и време на българите и на който да е футболист. Всичко трябва да бъде равнопоставено, да бъдат заедно. И вече
с времето, който си покаже и заслужи, той трябва да играе категорично. И така че, може би причините са много, но някои от тях ги споменахме вече. Забелязваме, че дори в втора лига, дори в трета лига има доста чужденци. Това носи вид трудности на селекционера на националния отбор, на Илян Илиев. Във втора лига има чужденци. Да, не мога да кажа, че са много. Има по 3-4 в отбор, но това е така, може би, защото някой път чужденци излиза по-евтин от българин, колкото и странно да звучи, тъй като футболисти с по, така да кажем, нормални спортни качества искат твърде големи заплати. Това съм го чувал преди да дойда в клуба. Сега като се запознавам, може би наистина е така, тъй като чужденец е много по-евтин и някой път е на такова ниво, което не е по-слаб от българина. Но в поне във втора лига доста българи игра. Това е хубавото. За всеки клуб сам си определя политиката, но ние като общество трябва да подкрепим малко повече българите, нашите си момчета, тъй като това все пак е България и трябва да бъде майка на тези момчета. Предстои ни след няколко месеца бараж за продължаване напред срещу Ирландия. Какви са очакванията ти за него? Труден матч. Очакванията ми са труден матч. Ирландия са добър отбор. Няма нужда да споменам къде играят техните футболисти все пак. Но има шансове. Както казах и преди за отгоре, това са нашите национални отбор. Ние трябва да бъдем смели, да опитваме спрямо нашите възможности да изградиме постройката и тактиката за матча. И съм сигурен, че така всички българи са оптимисти. Да, знаем, че може би не сме фаворити в този матч, но футбол е поднася и много по-големи изненади. И дай Боже да успяват момчета, тъй като към момента Илян Илиев и неговия щаб се справят добре с работата си, според мен. Какво трябва да се случи според теб? Някои от нашите футболисти да заиграят на такова ниво. Да отстъпваме им на чуждестранните технически или по-скоро физически. Какви са твоите виждания? По-скоро физически. Отстъпваме доста в физически аспект. Тук не говоря само като габарити, ами като начин на действие, като бързина на мислене дори. Така че доста има да подобряваме, но пак казвам, трябва да работим. Ние в наша държава обичаме някой друг да ни свърши работата или да искаме от някой нещо. Да. Инфраструктурата ни не е в много добро състояние, да не кажа ужасно, но въпреки това ние трябва да работиме и да работиме и да работиме и да опитваме да развиваме. Да, докато поне максимума да му вземеш, вече докъде е максимум този футболист, той може и да е лимитиран до някъде, но трябва да опитваме да работим повече, да изискваме от футболистите постоянно.